Здравейте! Днес ще си поговорим за стихосбирката на Даниела Стан «Все още ти», която е издадена тази година и която е издадена от издателство Libros Corp. Какво виждаме най-напред? Виждаме корицата, която е тънка и на която е изрисувана самата авторка на книгата, на стихосбирката. С книжното тяло като цяло е доста мъничко, цели 77 страници, но пък за сметка на това отзад виждаме съдържание, ето го, на което може да видим кое стихотворение на коя страница е. Интересното при самата стихосбирка е, че вътре имаме посвещение към самия читател, ето го, което е то. Малко след това имаме една красива картина, която ни посреща. Също така имаме още няколко различни картини по-нататък в самото съдържание на стихосбирката. И какво бих казала вече емоционално за самата стихосбирка? Бих казала, че самата стихосбирка по някакъв начин е доста тежичка. Не от най-леките четива. Не съм чела стихотворение, може би, от много години. Няма да споменавам точно колко, но да кажем, че от ученическите си години не съм чела стихосбирки. Също така бих казала, че самата книга е малко хем тъжна, хем щастлива, защото в нея откриваме тежката борба на една жена, която се бори за любовта си, за приятели, семейство и как се бори с трудностите. Всяко стихотворение е посветено на различна тема, но най-често се среща, как да кажа, самата авторка обяснява любовта си към нейната половинка. И също така имаме и други стихотворения, в които спокойно можем да кажем, че самата авторка показва как човек се бори с себе си, за да оцелее в новия модерен свят, особено през 21 век, и как нещата много повече се променят с годините. Тук на няколко места по принцип не съм фен на тези тикчета, на тези листчета, но в случая съм си ги сложила, за да ви покажа, надявам се и авторката да не се сърди, няколко от 2-3 от моите любими стихотворения, които ми направиха най-така, имах най-силно въздействие. Ето го едното: «Ти ме научи». Следващото, което е може би най-любимото ми от всичките стихотворения, е, само секунда, че май го пропуснах, е «Дядо». Честно казано, доста силно ми въздейства, тъй като и мен понякога такива мисли се ме е завладявали, мислила съм си ги, и доста от нещата, които пише тук, съм ги усетила и аз. Може би за това най-много ми въздейства. И не на последно място, ето това, «Ръцете ми треперят». Също е много красиво. Всичко е самата книжка, стихосбирка, самата стихосбирка и като цяло всичките вътре стихотворения, за всеки има по нещо, има и щастие, има и радост, има и тъга. Също така има и много депресия, която оказва силно влияние на всеки един от нас. Ето тук е от задната страна. Другото, което е, самата книжка ми беше предоставена от самата авторка, за което аз ги много и благодаря, тъй като най-вероятно нямаше да стигна до нейното творчество. С това бих казала, че се радвам, че ме е избрала да ѝ представя книгите. Тази е първата, която ще ви представя. И ако искате да я подкрепите, ето тук долу е QR кода. Също така може да си я поръчате книгата от интернет пространството или от Facebook страницата ѝ или Instagram профила ти. Няма да съжалявате. Много е хубава, много е нежна, красива и доста силна стихосбирка. Така че не го мислете. Чао, чао!